О, даже съм трети. Я да видим. 15,300. Напъни. 4,700 и казвам чао. Ако неделята се брои, по 35 хилки ми трябва на ден. Неделята се брои със сигурност, що ме до понеделник го дават със сигурност. Може да спестим тогава с 12 ля. Може и 12 ля даже да ги дадем. 50 хиляди са много, човек, изобщо няма се мъча. Аз тук Ети ме, на тия ми стичат очите, братче. Че са по 30, 32, 35. Та следващата е 40, па 50, направо... Заеби, дай си там 12 лена, не се занимай. Да влачат тебе и кръвопийците. Плачат дъртия хуй. Посмятие. На 5 чакаме резултат. Тук танквах. О, ама аз имам изстрел на тъмно. Значи ще е повече от 26. Един мистер Мил. Аз стигах с тия награди, бе, бат. Награда за чертеж за Крузър 4. За чим е то буклук? Да, един изстрел на тъмно, 2900 и 994 чиз експириенс. От предната славата битка. И там сме били, ама съм минус 53 кредита. Смятай дали съм в топ 15. А не, топ 9, бат. 670 екстра. Я да видим колко станаха. Я да погледнем. 34 713, Мишо. О, мъга, затворих играта. О, ма фъга, бе. Ах, леле. Значи ми трябва една загуба с 300 експириенс. И точно на време ще съм. Само че ако не бех затворил играта... Ако не бех затворил играта, може и по-бързо да стане. Абе, днеска целта беше 20 000 да направя, нали? Пушнах от 200. Добре. Добър ден. Айде последни 300 експириенс. Разрешавам. Чай да видим са. Зарежда. Арктика, десетки. О, мага, отбора им е доста жалък, между другото. Обаче има и осмички. Има 430 лу. Бачат на 9-ка това. Т-55-та, Т-57, много медиуми е това. Добре, по-добрият отбор съм статистически погледнато. Агресивно ли да го игра? Да го игра агресивно. И нестандартно. Майка ти деба съселска, имат спотър в кращата.
направихме Сенстин асистенция. Мистер Сенстин 257, искаш да се пробваш ли? Патен си, добре? Добре? Вземи тия 4 стени 5 за тия бе майка. Охо. Охо, бонснах за 700 ли бе, мистер Охолни? Сега какво ще правиш? Добре. Аре в гаража с нещи. Сега че тук някакво те искаме дедне, не искам да си хапвам. Искам да пострелям по екия паток тук. Дет не ги виждам обаче. Не ги виждам. Да. Тук имаме ли спот? Не, нямаме спот, значи нямат никой в този прав. Имам да изджасам едно укрепление десетки, ако ме... Ще логна другия тип спи. Окей. Connected. Channel switched. Channel Какво беше толкова? За какво се явяваш? Не мога да се... Кращи да фи. Какво за мен? Еми да, ма какво беше то? За какво играехме там? За двете подобрени модула. Играехме. Не бе, това беше друго бе. Това за подобрените модули беше... Де се разделяха, де цепиш танка, трябваше някакъв смотане, се цепиш там до накрая до 109, 109 изпълнител, примерно. Не за него. По-предния път имаше едно нещо, танковете имаха скилчета по 3 скила пак. И ни поставяха мини, другите фърляха квадрати. Много често картата беше с кидзянки. И накрая имаха едни босове. Бати да това е същото бе. Не бе, то ми едното беше с ни парашутица, което говориш ти парашути. Не бе, това с подобрените модули е същото бе, бат дидове. С тигарите, дето ги биехме. Това е за подобрените модули. Тигри и пантери такива. Така, да, те бяха нещо. Това беше за подобрените модули. Другото тогава за какво беше? Кое Друго друго? беше, дето си играеше на това бе, на... То беше на шеврони ли беше, какво беше? Да, там беше Губиш, с модула взимаш си ли? играеше. Дето по време на битката си апгрейдваш танка там. Да. Тактически битки, които просто... То беше с това не е ловец, сега се сещам последното, а пък другото не мога да се беше. Там стоманния ловец се каже това. Кой дойде? Бюро! Ое, Викни още двама поне бе. как им те са правят на... Абе, скарам се бе, командир си, ако ми са правят. Пундуки. Пробва. Шо бе? Каже и на моториста и той да вдигне, той нали иска повече права от тебе. Я плаче нещо мен да чух. Засикам се. Канис! Учи права само в мечтите му. Тервените играла са горе, не са ли в това, дали? Замютнат. Чакай се. Те мои са мютни, те мои са в канала. user joined your Добре, channel. трябват ни още трима, откъде ще ги изкупаем тези? Чакай хубаво да питам. Окста дали му се играе. I'm addicted to the thought of you, and I can't imagine being all alone. Dreaming of you every single
Таско, бе. Тук е, бе. Танаси, обади се на момчето, бе. Той даже е вътре, трябва да... Той е Да, бе, някакъв в канала, бе, той цъка, бе. Виж, сега ще ти даже- напише нещо. Гледам отвънка даже, чук. Той е по-надолу. Колко човека беше минималното да напусне в битка? 12. Ние сме 12. Или 13 беше. Найс, май. Не, 12. Отвори отряда, бе, бот. Отвори отряда. Ходи викни още някой екстра... Писах им, бе. Мирка избяга. Да, отваря, че няма да има време. Казай му на този да идва, че ще се... Избяга, бе. Ходи им кажи, ходи. User disconnected from your channel. Вкарай го Тревора. Кажи му да дойде, че ще играем. Той все пак някой друг изчезна, бе. Здравейте. Здрасти. Здрасти. Бано, ай бързо на укрепление. Прехвърлям. User joined your channel. Дай кажи ти там, кой ти пуска, докато до други. Добре, дайте, който има чифтани. Предатора дай ми 279. Първа без старт имаме. Пусни чифтан, защото Оксата ще дойде. User joined your channel. Окса! Имаш инвайт, Окса. Здравейте. Здрасти. Здрасти, Окса. Здрасти. Бачкаш ли? User joined your channel. Хората бачкат не са като тебе, айлеци. Това е малък още, всеки. Ще има време да го Добре. ебат цял живот след това. Лъчка! Пусни ми тези светлини сен. Миро! А? На чифта. Що ми разваляш кефа се? Лъчка. Тъй. Да, Фето седи бързо хей, Торментора бързо хей. Нямам покана. Може? Мога и бърз медиум да пусна. Не, с бързо хей да може.